Значи, сега аз почваме да покрием темата, която не съм покрил с други тези колеги, която беше голямата мечта на Боби, е да покрием темата за бизнес цикъл. Тая тема аз се ме мъчил, мислил и дъвчил от много дълго време. Когато живеех в Америка 2003-2004 година, трябваше по същия начин си чудех как да обясна на снаха ми какъв е проблема с бизнес цикъла, как работи. Изключително интелигентна е, начетна е, доктор по физика и същото време да стане достъпно. И ми трябваха доста часове, последствие дни, докато 2004 година успея да скълъпа някакво примерче за това как точно работи, при което на чисто човешка и психологическа основа не е нито интересуваш, нито е вълнуваш, нито го изслушаш, нито... Просто такива са хората. Се опитваш да обясниш нещо важно, просто не ги вълнува. И така ще бъде с много чак. Така са 9 от 10 души или 99 от 100. Опитваш се надеш нещо важно, ценно, тях не ги вълнува и не ги занимава проблема. Така че, колкото и да се опитваш да го направиш добро, не става. Първия единствената възможност, която имах, беше 2008 година, го преподавах в Американския университет и примерчето отдавна съм го забравял какво е, но ще направим нещо подобно. Имаме малко селце, затворена икономика и в затворената икономика трябва да започне кредитната експанзия. Той е проблемата, нали? Значи имаме хубав теоретичен резултат, който бързо и лесно обосновава, че дали имаме кредитна експанзия, в който банките почват да надуват кредит, или имаме печатане на нови свежи пари, икономическия ефект е един и същ, както и ефектът на обесценка на парите е абсолютно един и същ. И селото, селската община се събира и решава, че особено добре би било за селото и че селото ще се развива много добре, ако те рекат да стимулират жилищата и жилищната индустрия и за младите хора да даде възможност да се облекчат и да си купуват жилище. И за това се създават малка вътрешна банка, или общинска банка, с която ще започнат да дават жилищни кредити. И като искаш, отиваш, взимаш си кредит, че се научаваш. Ай сега да видим какви започват и как тръгват ефектите в икономиката. Значи, на първа стъпка, какво става? Имаме жилищни кредити. На първа стъпка, когато ще има жилищни кредити, цените на жилища, значи P на жилищата, тръгва нагоре. Тоест, човека се взима кредитче и започва да строи жилище. Тоест, извинете, да купува жилища. И новите пресни кредити започват да дигат цените на жилища. Това естествено се наблюдава навсякъде в реалния живот. Кой е следващия ефект, като тръгна да се качват цените на жилищата? Какво става? Ти? Искат още жилища. Искат още жилища, обаче какво правят печалбарите? Дигат още цената. Защо ние удвоим от раз цената? Защо тези алчни хора просто не си удвоят цената на жилището? След като тя ще дойде с кредита да купи. Що не се удвоят цените на жилището? И утроят. Нали са алчни, не искат да правят печалби? Те ще увеличат лихвата, не е. Значи, първото нещо, което е, не може жилището да струва 50 хиляди и да кажеш нова цена 100 хиляди. Няма да се купува, няма да се продава, няма да има пазар. Когато тръгнат малко кредите, цената от 50 отива на 52. След няколко месеца се качи на 55. До година ще е 60. Значи, цените на жилищата растат бавно и постепенно с търсенето. А търсенето расте бавно и постепенно с кредита. Появява се нов ефект. Ефекта на строителството. Тръгнат ли цените от 50, да стават 55 и 60, вече става особено изгодно и
има смисъл не просто да си продадеш цената на по-високо жителство, а да тръгне строителството. Значи, качващата цена на жилищата води до повишаване на строителството. Значи, отваря се и тръгва строи... Строителен бум! Един строител тръгва, втори строител тръгва, трети строител тръгва, четвърти строител тръгва и започват да строят с, да кажем, в старите американски времена, с дърво. Тоест, строят от дърво, дървени колени. Значи, строителният бум ще ти доведе първо до търсене на дърва, трябва да кажем де. Търсене на дърва. До по-високо потребление на дърва. Така. По-друго трябва за строителния. Заплатите на строителите ще се получат. А, перфектен отговор! Заплатите на строителите ще се повишат. Тръгва търсенето на строителни работници и заплатите на строителите ще се повишат. Значи, второ, W на строителите ще нарасне. И какъв е следващия ефект? Ще нарасне потреблението на потребителите в останалата част на... Преди това ще стане първият много тънък ефект. А първият тънък ефект е, че строителството ще привлече хора от други индустрии. Другите индустрии са индустрията на зърно, селско стопанство. Индустриите, които осигурят дохода до този момент на селото. Точно така. Значи, жито. Само с това. И другото, което е... Част от житарите, хората, които произвеждат жито, примерно работили са 500 души или 300 души в селото са, отглеждат жито, от тях 10-23 ще отидат да станат строители. И ако има примерно 30 кравари, 1, 2, 3, 4, ще се откажат от бизнеса за крави и ще станат строители. Значи, интересно е, че няма да се повиши значително общото производство в икономиката, а част от строителите, които отиват за строене, ще дойдат от хората, които са преди това са произвеждали жито и ще дойдат от хората, които преди това са произвеждали крави. Да. Естествено, това ще намалят кравите и уравновесяват площ на житото. Така, което е важно за след малко. Така, което ще дойде следващия момент. Обаче, да се върнем, не е толкова ефтин и прост ефекта на намаляване на кравите. Хубаво или лошо е намаляване на кравите? Лошо е. Груба грешка. За момента или за това? За момента. За принципно. Не, за момента. Така, първият ефект е започва да намалява броя на кравите. Да, но ние в момента имаме 150 крави, които гледаме. Какво почваме да правим? Имаме по-малко хора или дигаме заплатите на хората за начало? Първото нещо, кравите ще паднат, като ще заколим кравата. Значи, ще се качи предлагането и потреблението на месо. Много хубав ефект. Тоест, ще има повече месо за ядене и всички на село се чувстват по-добре, защото има повече мръвка. Има и един втори много хубав момент. За това, че хора се изместват от бизнеса с кравите и вече не гледат крави, а стават строители. Втория хубав момент е... Тие, които гледат крави, ще получават повече земля. Появява се много ново предлагане на кожи и на кожени изделия и на кожени якета. Всеки става баровец като мен и те носи кожени якета.
увеличава се предлагането на кожени обувки. Но, значи, месото се качва, кожени предлагане и потребление качва и на всичкото отгоре цената на месото временно може и да падне. Цената на кожените временно може и да падне. Имаме вече бум на потребление в месо, имаме вече бум на потребление в кожени. И ефекта е краткосрочен или дългосрочен? Краткосрочен. Краткосрочен, но колко по-дълго продължава и колко е по-хубав ефекта, толкова е по-голяма, колкото е по-голяма кредитната експанзия и повече хора се преместят от селското стопанство, толкова повече месо се освобождава и бума на месо е по-голям, и бума на кожени изделия е по-голям. Тоест, привидно, всеки започва да носи кожено яке и това изглежда много добре. Привидно във всяка чиния вече има мръвка и това изглежда много добре. Проблема е, че междувременно количеството крави намалява. Така. Сега, появява се един друг ефект. Строителството го строим от дърво. Имаме селото. И ако това нещо представлява селото, ще използваме земята около селото, ще я използваме за гори, откъдето ще сечем дърво за строителство и ще използваме за зърно. Тоест за жито. Значи какво ще стане? Можем ли да сечем и как преди сме секли горите? Много просто. Гората си има естествен темп на растеж, примерно от 3% годишно. Измислям се цифрата, но тя е сравнително реална. Така, давай продължаваме проблем. Значи... Така, това е много важен момент за разбиране на примера. Горите. Дърветата растат и гората расте. И трябва 30 години, ако с 3% расте дървото, трябва 30 години, за да се възстанови гората. Обаче можем да сечем така, че гората вечно да си стои зелена и добра. Как? Ами ако прираста в горите 3%, да сечем 3%. Значи тази година отсичаме 3% и при условие, че отсечем 3%, естественият ръст на дърветата си възстановява гората до година до същия размер. По до година отсичаме нови 3%. Нали за 30 години се възстановяваш? Ами няма значение, аз си дам пример, че ако е за 30, да. Примерно. Всяка година по 3% те се възстановяват и 3% за 30 години. Точно така. 3% расте. То означава, че се възстановява за 33 години. Дали? 3% плюс 3% плюс 3%. Но око, аз ви давам... Тя цялата се възстановява. Тя цялата расте. И ти отрастваш 3%. Следващия момент, за една година, тя възстановява тия 3%. Тоест, ако расте с 1%, можеш да отрежеш 1% и запазваш гората. Ако расте с 2, може да отрежеш 2. Ако расте с 10, може 10. Зависимост от типа гора. Не колко голяма, колко бързо расте. Какъв е приръста естествения на гората. Значи, няма никакъв проблем. Ако го расте с 3, да режеш 3, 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 и това да го правиш вечно, до безкрай. Така е и работило селото през последните 1000 години. Те си режат достатъчно дърво, с което да си строят жилища и с което в същото време не само да строят жилища, но и да се отопляват. Значи дърво се използва и за строене на жилища, и за отопляване. Строенето на жилища е капитал, инвестиция, отопляването е консумация, потребление. Какво става в годините на бума? Новият ефект е
строителният бум ще доведе до качване не само на цената на, не само на заплатите на работниците, но и до повишаване на търсенето на дърва, но ще доведе и до повишаване дървата на цената на строителните материали. Нещо, което всеки го разбира перфектно от строителния бум. Строителен бум винаги води до качване цените на строителните материали. В момента, в който цената на дървата тръгне да се качва, започва да се катат повече. А, машала! Започват да се кат повече. Колко повече? Ай, няма значение. 5%. Имаме ли проблем, като почнем да сечем 5%? В краткосрочен момент няма проблем. Никакъв проблем. Всичко е 6, всичко е наред, всичко работи. Добре ли, ама ако сега отсечем 5%, а гората расте с 3, какво означава за до година? И до година ни трябва да отсечем 5%. Значи до година вече сме отсекли 5, гората не може да се възстанови напълно. Значи до година ние трябва да се отсечем 5%, но понеже нямаме пълното възстановяване, трябва да отсечем до година 5% и половина, за да поддържаме строителния бум. Значи, тази година отсичаме 5%. Имаме по-малко дърва в гората, до година трябва да отрежем 5% и половина. До година трябва да отрежем 6% от гората. След това трябва да отрежеш 6% и половина. И какъв е ефекта? Гората започва да намалява и то по-бързо. И колкото е по-масивен строителния бум, толкова по-бързо започва да намалява и да се изчерпва гората. И въпросът е, имаме ли проблем? И това е много важно да се разбира. В краткосрочния период няма. В краткосрочния период всичко е наред. Сега, да се върнем на темата за житото, защото гледаме от една цена. А със зърното какво става? Със зърното имаме малък процент от хора и производството, значи 2% от работниците, които произвеждат, или 5% от работниците, които произвеждат жито, отиват и стават строители. И продават си земята и на тази земя зарастват блокчета. Къщички. Вариант. Да, къщички. Две варианта. Единия на... Их, защо нямам втори цвят? Другия вариант е дързали са. А, ще стане и ответе по-малко. Част от земята ще се ликвидира, т.е. ще се продаде. Част от земята ще станат хубави, красиви къщички, вилички, а в другата половина ще се залеси. И сега въпрос е, имаме ли проблем или нямаме проблем? Това е вече по-тънен въпрос, защото имам, нали, имам малка мръсотийка, но... Значи, отговор, краткосрочен период, нямаме проблем. Защо? Защото имаме капитал. Капиталът е под формата на... Имаме резервно зърно или зърно запас. Няма село в света или държава, която да не държи зърнени запаси. Било то за месец, било то за два, било то за година. Селото, всяка икономика поддържа някакво естествено лоно запас. Така както поддържаме естествено лоно запаси на хляб за един ден, ако трябва, на бензин, може би за една седмица, на нефт, може би за един месец. Всяка икономика си има естествено лоно запас. Тоест, имаме си хранилища, в които се държим зърно. И това е причината да няма криза и да няма проблем с хляба. 5% от зърнопроизводството е намаляло, нали? В същото време цената на зърното започва да се качва леко, нали? Хората имат по-високи доходи, хапват повече мръвка
имат повече пари, купуват повече зърно и имаме 5% по-малко земя за жито, няма проблем. Ще отрежем 7-8% от запаса и вместо да имаме 1000 тона запас, селото ще има 93. Всичко точно. Хляб има, мръвка има, хляб повече има, защото сега вече не просто има зърно, което се възпроизвежда, а в същото време консумираме още повече зърно. Просто всеки има повече пари. Това, че бях създаден от кредит, е друг проблем. Забележете, още не съм почнал нито говоря за пари, нито за банки, нито за кредити. Това е същността. Смисъла, например, е да се види, че какво става с реалната икономика и до последно няма да говорим за пари, банки, кредит, връщане и т.н. Тъй като проблема не е кредитен, не е паричен, не е финансов и после ще видим, нали, след почивката, ще видим, че какво е точно решението. Оказва се, че е много лесно и много просто, ще стигнем и до там. Значи, изяждаме първата година 7% от зърнозапаса и всички сме много по-добре. И нямаме никакви проблеми. Втората година какво правим? Повече ще изядем. А, така, ще изядем 8. Въпрос е, ако изядем 7, имаме ли проблем? Няма проблем. Въпросът е, че първата, ако изядем 7, втората 6, третата 8 или 5, важното е, че имаме конкретен запас и запаса се намалява и стопява. Проблемът с зърнозапаса е идентичен на проблема с гората. Рано или късно удряш нулата. И когато удариш нулата, идва кризата. Точно така. Това е кризата. Това е смисълът на кризата. Значи, от една страна тръгва потреблението на месо, от друга страна тръгва потреблението на кожени изделия, от трета страна тръгва потреблението на жито, дали? А в същото време горите намаляват и обезлесяваме, в същото време зърното намалява, в същото време имаме ново прясно залесяване, но то още не е израсло, защото трябва новите дръвчета 23 години, за да потръгнат. В същото време имаме много нови къщички и започва да се появява нов ефект. Ако искаме, значи тръгват горите и вече остават съвсем малко гори. Сега имаме вече нов ефект. Държавата и правителството казва, случая селското съвет така, трябва на всяка цена да продължава бума. Как може да продължава бума? Много просто. Ще сечем в още по-голям диапазон. Няма да ходим вече 7 км надалеко, на 7 км от село да сечем дърва, ами ще ходим вече на 14 км. И ако ходиш на 12 или 14 км, то отидеш все по-далеко и по-далеко в планината. Какво означава това? Повече разходи. Имаш повече разходи. Какво означава това? Какво значи разходи? Разходи? Ние нямаме разходи в тази економика. Ние значи, че цената на дървата ще се повиши. А какво значи цената на дървата да се повиши? Означава, че за същото количество дърва ще трябват вече не 100 работника, които да отидат, а ще трябват 105 работника. Значи, за да може да ходим по-далеко, трябва още един човек, който досега е произвеждал жито, т.е. цената на дървата като се качи, става още по-изгодно да се вадят дърва и още по-неизгодно да се вади жито и ще имаме вторично и третично прехвърляне на хората от пазара за жито и от гледане на крави за производство на дърва и за съответно строителство. Имаме обаче и други ефекти. Тоест, ако ще имаме, нали, ще консумираме повече зърно, ще трябва и повече пещи за дърва. Тоест не за дърва, за
хляб, пеща за хляб, която да се пече, значи може да се вдигне броя на пещите за хляб и т.н. И всичко изглежда наред, когато започне вече да се поизчерпва зърното и когато започне да се изчерпва зърното, идва следващия ефект. Значи зърното 7%, 7%, 8%, 8%, зърното почва застрашително да намалява. Какво става? Трябва да си вземем зърно от някъде и теглим кредит, примерно. Значи проблема е ясно, че ще трябва да теглим кредита. Проблема е, че зърното го няма, защото сме го опапвали. И тогава следва, че цената на зърното ще се качи. Започва вече инфлацията. Цената на зърното се качи, защото зърното става по-дефицитно. Появява се и втори ефект. Преди сме имали 100 крави, тая година 4 крави, до година 4 крави, по-до година 4 крави, след това 5 крави. Кравите са намалели. Какво става? Значи, като тръгне годините на бума, 2, 3, 4, 5 години, проблеми няма, всичко е наред. Сега да почнем да описваме вече проблемите. Почна да няма месо. Аха! Първо, месото почва да става дефицитно, да се появява криза на месо и цената на месото почва да излита и народа пропищява. Спекуланти зли и т.н. надуват цената на месо, когато такъв проблем няма. Проблемът е, ние изколихме кравите, няма добитък и естествено, че няма месо и естествено, че месото е дефицито, естествено, че цената ще излети. Две минути. Спирай. Смело, благодаря.